Значи мога да очерпете с всички спитата. Уважаеми съграждани, дами и господа, благодаря ви, че в това дъждовно време се отзовахте на нашата покана да бъдем всички заедно и да открием предизборната кампания на политическа партия АБВ 2015. Значи, ние тук кандидати за кмет и общински съветници, които са около мене, заставаме с открито сърце и душа пред вас и искаме да заявим твърдата си воля да работим за община Златоград и за вас, гражданите на тази община. Значи, ние имаме програма политическа партия АБВ, която ще следваме, ще изпълняваме неотлъчно. Една от основните ни цели е възстановяване на оранжерията в града, да търсиме начини и средства по европейски програми да се я откупиме. И второто най-важно предложение, което имаме ние, по тези европейски програми нямаме представители в община Златоград. Искаме да обучим 2 или 3 квалифицирани служители, които да обслужват гражданството за благото на града ни, да усвояваме възможно най-много европейски проекти. Нека всички заедно на 25 октомври гласуваме с бюлетина номер 3, за което предварително ви благодарим.